6 часа и 10 минути екипът на канал 3 получи сигнал от жена, която е член на секционна избирателна комисия и която беше залостена в арена Ермеец. Тя разказа, че в 12-хилядната зала е пълно с хора и протоколи. Опашките за предаването им са километрични и няма изгледи хората скоро да се приберат по домовете си. Къде се намирате в момента? Когато бяха 136 номер, до момента е 370 номер. Има 3 смъртни случая в момента. 3 смъртни случая? 3 смъртни случая. Младо момче, младо момиче и възрастен мъж. Отделно има още 5-6 припаднали човека, които един дава да ги взесат линейки и седат в една стая. А имате ли представа? Това не е нормално и не е човешко. И никой не ни каза, че не може стрелме да поднесе обработка в бюлетините. Има хора с 1400 номер. Кога ще се тръгнат? От колко време вие сте в сградата? Аз съм в сградата от един и нещо. И не ви казва до колко време ще останете? Не, не ми казва. След като обработва за 7 часа 200 бюлетини, аз съм на 700, поне още 14 часа трябва да стоя. Хората са на работа, има деца и искат да си тръгват. Малко след 9 часа, няколко души, изнервени от случващото се цяла нощ, успяха да пробият охраната. Там беше и екипът на канал 3. Пазете екипа! Първата картина, която видяхме, беше млада жена на лекарска носилка. Над 5000 уморени, изнервени и гладни хора ни посрещнаха с аплодисменти. В екипа на канал 3 хората видяха единствената надежда да се свържат с външния свят, да попитат политиците, организаторите на изборите, общинската и централната избирателна комисия. Какво се случва? До кога ще висят в залата? Защо са държани като заложници? И кой не си е свършил работата? Виждате хора, които са най-малкото 24 часа. Виждате хора, които са тук. Станали поне в 5 часа, за да са 5 и половина в секция. И вече в 5 часа сутринта се навършиха 24 часа, от когато ние сме на крака. И нямаме сила да викаме вече. Нямаме сила да викаме. Вие виждате скапани и уморени хора. Карайте председател на общинската комисия, дой тия чували да ги пренесе. Как ще влачиме? Аз съм с един въбрех, ще тътра чувалят 50 кила. Подайте им водата, да видят водата! Чакайте, че не мога да го отворя. Така. Това ни залъгват! Това е само. За гласа! Погледнете! За 24 часа! Да, погледнете! Моят номер е 1800! Аз кога ще си прибера? 24 часа съм, кога се прибера? Оказа се, че системата на Общинската избирателна комисия работи изключително бавно, не достигат компютри и човешка сила. Пряката картина от ефира на канал 3 и ужасът в арена Ермеец накараха институциите да се размърдат. Пред камерата ни застана председателят на Общинската избирателна комисия Диляна Иванова. Тя обаче очевидно преразказваше ситуацията в друга зала, а не в тази, в която ние се намирахме. Здравейте! Здравейте! Как ви се струва цялата тази ситуация? На мен ми се струва сравнително нормално. Нормално. Всичко, да. Всичко хората разказват, хората плачат, хората припадат. Има смъртни случаи? Няма смъртни случаи. Нямаме до момента никакви данни за смъртни случаи. Има няколко хора, на които им е прилошало. Не са повече от 3-4. Има една жена, която е закарана в бърза помощ. Друга веднага е излезнала от Пирогов. Няма смъртни случаи. Не знам откъде получавате такава информация.
от Централната избирателна комисия лично на мен ми потвърдиха, че... Значи Централната избирателна комисия, не знам откъде получава такава информация, ние сме тук, цялата комисия, заедно с всичките секционни комисии, няма смъртни случаи, няма припаднали, има просто невероятни провокации. А какво ще кажете? Какво ще кажете на всички тези хора, които са тук, които събрахме информация, които плачат, които припаднат? Това е една от припаднат, няма припаднат, просто... Ние видяхме, уважаеми зрители, видяхте на живо как ние показахме припаднали хора. Вероятно са от групата, която се опитва просто да създава безредица вътре. Кой създава безредици? Има една група от хора, която се опитва целенасочено да създава безредици вътре. Ние влязохме, ние видяхме, ние показахме на живо по канал 3. В момента, в който... Защо не показахте обстановката, която е вътре, всичките работят? Има едни групи в двете страни на терена, които просто се опитват да саботират. А когато влязохме, цялата зала изригна и ни аплодира. Не, именно защото вие влезнахте и всичко е една постановка от ваша страна. Защо? Ето, виждате какво казват хората. Кое да пуснеме? Защото принципно, и за това съм тук, телевизиите, медиите нямат право да са на това мнение. Защо криете смъртните случаи? Ма какви... Ма какви смъртни случаи има, моля ви се? Това е смъртните хората, това не са две. Данните, къде ги викнахте тия, видяхте тези линейки? Има колежка, която работи в... Можете ли да отговорите на тези да, разговарям ви конкретно. Нямаме такива инциденти. Няма смъртни случаи. Нямаме данни за такива случаи. Според вас хората работят нормално. Това е нормална обстановка. Кога ще ядем сандвичи? Има много ето, аз а ви помоля вас като медия, която нямате достъп до тази сграда, която е под специален режим, не сте ни искали съгласието да сте тук, просто да излезнете и да напуснете сградата. Защо? Да ви попитам, вие как влезнахте в сградата? Хората ни вкараха. Как хората ви вкараха? Благодаря, ние не ядем. Защото нямат право телевизии и медии да са тук. Как една жена припадна и полицаи ми за телефона се разправя. Аз за това исках да говоря с вас. Това е от снощи, не може да ми осигурят лекарства, не мога да си взема, не ме пускат на бънка. Аз съм болен, вижте ма цели. Да, знам всички тук. Как се осигурява сигурност? Едно момче ме пита, аз задавам въпроса към вас. Кой има право да го освободи и кога може да се тръгне? Значи това са длъжностни лица по смисъла на... Те не са се подписвали. Те казват, че никъде не са сложили подписи. Искам пред вас да го издаде този сандвич, който е глупа. Това е хулиганство, господин. Моля да ви успокоим. Нека да се успокоим, за да почвам. Разбира, ви имате право да ползвате отпуск. Изведоха, но обученията казаха, че няма да носим чували. Че никой не може да ви е казал, че няма да носите чували. В район Люли всички две обучения бяха, няма да се носят чували, няма да се печатат протоколи, ще бъдат само подпечатани и подписани, ще се остават на членовете да се носят. Кажете ми как да обясня на работодателя си, че в момента съм тук и съм заплашена от уволнение. Искам само да ви попитам аз, за вас това нормална обстановка ли е, както казахте в началото? Виждате, тук е една група хора. Останалата група хора са вътре и не... Искате ли да влезем заедно? Искате ли да влезем заедно? Нека да влезем заедно. Нека да влезем заедно. Обаче от полицията не ни дават. Да видим дали ще успеем. По обяд напрежението отново ескалира, като няколко души изсипаха чували с бюлетини на терасата на залата. В ранния следобед уморените изнервени граждани се опитаха да избутат металните заграждения, за да стигнат до заветните компютри и да поискат обяснение кога най-после ще им дойде редът. Полицаите овладяха напрежението и до ексцесии не се стигна. Пред камерата на канал 3 колабира поредния човек. В този момент телевизията спря директното си излъчване, за да не плаши близките му. След намесата на лекарския екип мъжът се свести, но чакането за него продължи.
Часът е малко преди 19. Минало е едно денонощие от края на изборния ден. Няколко души четат изборните инструкции, от които става ясно, че 24 часа след края на изборния ден бюлетините стават невалидни и не могат да бъдат приети за обработка. Те оставиха чувалите с бюлетините зад оградите, написаха протокол, върху който се подписаха и свидетели. Членовете на секционните комисии обаче не успяха отново да се спасят от залата, защото се оказа, че вратите са залостени. По същото време залата се здоби с походни легла. За около 1000 души останали в залата стана ясно, че и тази нощ ще е безсънна и няма да могат да се приберат по домовете си. Добре, Таро, тук. Нещо интересно може да кажа. На вас удобно ли ви е? Как ви се? Как ви се? Много се грижат за нас, много сме благодарни. Прекрасно, даже трябваше да, повече време да чакаме. Много е приятно. Харесва ви тук? Ставате си по-близки? Оставаме си тук, няма да ходим никъде. Ставате си по-близки? Оставаме до детската Евровизия на 21 ноември. И екипът ни не напусна сградата през нощта. Един час след полунощ от микрофона се чу призив за лекарски екип. Поредният случай на припаднал човек. По думите на хората получил инсулт. След това обстановката се успокои и остатъкът от нощта мина без повече инциденти. Около 6 часа влязоха и последните хора, чието протоколи трябваше да бъдат обработени. Последният човек, който влиза тук, какво ще кажете и какво? Обърнете се към зрителите на канал 3 и към хората, които ви гледат, към органите, които организираха тези избори. Какво ще им кажете? Нямам думи, повече от 24 часа съм тук сам. Организацията не беше на ниво. Определено не беше на ниво. Как се чувствате, последният човек, много, който ще бъде? Много отпаднал, изморен. Как? Не съм се бръснал един ден. Два дни. Ще си потърсите ли правата? Ти кой? Къде? Пред органите, които организираха тези. Те са си органи. Нищо не мога да ни направя. А би трябвало. Кажете си ме. Стефан Райков. Стефан Райков. Стефан Райков, който последен от между 5-6 хиляди души успя да влезе в при комисията и да се отчете. Благодаря ви много. Пожелавам ви успех. И на вас. Да сте живи и здрави. Все така. Здрави, нерви, търпелете. Благодаря. Благодаря ви. Последното, което успяхме да заснемем, беше отвътре в заградената част на залата, където материалите се обработваха. След сигнал от Диляна Иванова към полицията, екипът ни беше изваден от залата след 36-часовото си дежурство.